Така, добре дошли, момичета и момчета, в канала за технически анализ за криптовалути. Тук няма да видите магически прогнози и всичко, което ви казвам, не е финансов съвет, не е инвестиционен съвет. Всичко това е мой разчет на графиките, тъй като почти не виждам никъде български криптоканали, където да дават ясна техническа представа спрямо а, графиките на различните чартове, на различните стойности, индикатори, които се ползват и просто сурови данни, технически анализ, без никакви сигнали, без никакви идеи, като от страна на да ви давам финансови съвети или да ви давам инвестиционни съвети, няма такова нещо. Тук просто ви давам суровите технически данни и факти и ясна техническа картина. Това, което виждам аз, това, което съм придобил като знание от 2017 година до сега, да предоставя малко информация за това, което се случва в момента. Както знаете, криптомаркетите са срива в момента поради проблемите с а, разпродаването на MicroStrategy. А, Тая разпродажба, малко или много, тя е потисната в момента от самия меч пазар. Колко ще продължи още, малко хора могат да кажат. Нали, нямат а, някакви магически умения, освен ако нямат някакви магически умения, разбира се. Но това, което мога да ви кажа, какво виждам аз като картина, какво виждам аз като евентуално развитие, ако определени неща се случат. Както виждате в момента, биткоин се бори изцяло с подкрепата, която е на 60 хиляди, но от тук нататък имаме много интересно нещо, което може да се случи. Това е на двудневната графика, ползва се TradingView. Аз лично си имам индикатори, които съм си ги създал с времето, които ползвам. Тук ще ви покажа после тук един индикатор, който мога да видите. Но за сега това, което виждам като картина, този канал ще е изцяло за XRP и от време на време биткоин. Започвам днес с биткоин като първо видео, защото в момента е доста гореща тема. Виждам доста видеота, български става въпрос в канали, които за мен са пълни палячовци, които четат просто това, което се е случило в момента по Twitter и различните американски канали и ви казват това е което виждам, това е което не виждам и така нататък. Също тук в този канал няма да чуете абсолютно нищо от рода на знаете за кой ще говоря, но елате в момента да ви продам моя курс или моята книга с тази цел и така нататък. Такива глупости няма да чуете. Ще ви предоставя суровата информация, която виждам. 10-15 минути ще е днеска видеото. Бързо, по-нататък ще започна с ежедневни видеота, може би края на юни и началото на юли, които ще ви давам всеки ден технически анализ на пазара, който го виждам в момента и какво се случва. И това предимно е за начинаещи хора, които нямат голяма представа от как се ползват индикатори, как се ползват TradingView, как се четат чартови и така нататък и така нататък. Нали, обективен, изчистен технически анализ най-вече за XRP, но ще включвам и биткоин, защото той също е водещия фактор в цялата криптоиндустрия от време оно. Ще ви показвам моите индикатори, като ползвам свещни информации, без излишен шум, без фалшива увереност, без никакви гаранции. Както казах, това не са инвестиционни съвети и не са финансови съвети към който и да било. Всеки си ползва мозъка в главата да си взима своите решения за инвестиции и за трейдове. Тук аз предимно се занимавам с дейтрейдинг, трейдвам дневно, затова всяка сутрин ще представям пазара с информация, която виждам за деня и ще правя и малко макроанализи за, може би, за седмицата и за малко по-нататък. Така, да започнем с информацията, която виждам. Значи, това е което виждам на двудневната за мен лично. В момента се бори с съпротивата, която е на 60 000, това е за биткоин.
Какво може да се случи от тук нататък? Евентуално, нали, ако не успее да удържи тази доста добра съпротива, която е тук. Има голяма вероятност да удържи и да тръгне нагоре, да се възстановява, но тъй като моя индикатор тук ми показва доста добра информация, която може да видите как кръвта все още изтича и аз лично смятам, че ще продължи да изтича известно време. Докато тук не получим buy сигнал с зелен кръст да се появи, това значи, че кръвта ще продължава да тече. Ако тя продължава да тече с това темпо и следващата седмица, какво може да се случи евентуално е от тук да продължи цената надолу в този диапазон и това, което мен най-много ме опасява точно тази, както виждаме тук има таргет, който се оформил на 47 478, който от този Rising Wedge, който е образуван в двудневната графика. Аз в принцип не я ползвам за по-дългосрочни четения на графики, като този таргет се намира на 47. Този диапазон, виждате, е близо 20%. Но това, което най-много ме притеснява е ако цената достигне до 50 и 47. Това, което повечето хора ни казват в каналите, те говорят за MicroStrategy, за това, което се случва в момента. Всички знаят, четат Twitter, четат новините, четат, гледат различни канали. Имате достатъчно информация, няма да я повтарям нея, но това, което мен най-много ме притеснява, че ако стигне тук точно до тази фаза, MicroStrategy най-вероятно, освен че в момента те продават, ще трябва да продават, но ще почнат да получават и маржин колови. Маржин колови, който е запознат с това нещо, знаят много добре в позициите. Те са ликвидационни маржин колови, трябва да почнат да продават. А ако те почнат да продават, от тук нататък не се знае това дали скоро ще получим buy сигнал и зеления кръст. Защото следващата ни е така горе-долу добра съпротива, която може да се получи тук или подкрепа, е на 29 000. Може ли да стигне там? Има вероятност, ако тук стигне до тези нива, ако продължи надолу и се срини до тези нива и влезне в тази червена зона и тогава започне да се разпродава MicroStrategy от margin call-овите, тогава ще е доста интересно. Нали, за хората като мен, които чакат точно този момент да купат, ще е интересен момент, но за хората, които вече са купили, ще е доста голяма паника. И тъй като гледам доста хора се питат кога ще спре кръвта да тече от пазара, къде може да видим евентуални подкрепещи нива, аз мисля, че тук това ниво е горе-долу добро подкрепещо, ако успеем да задържим тук. Нали, това също, но ако пробие надолу, тук вече ще е доста интересно за следване в следващите, може би, седмица, 2-3 месец, вероятно. И тук вече не знаем. Това са нива, които сме ги виждали по времето на FTX, когато се срина 2021-2022. Мисля, че беше и Terra Luna също, когато се срина и тя. Те нива сме ги виждали горе-долу. Така че нищо няма да ме очуди, ако тук се стигне до този момент MicroStrategy започнат да получават margin call-ови, трябва да се ликвидират позиции и от тук започне една много бърза червена игла надолу. Това е което виждам като статистически данни горе-долу. Това разчитането. Ако покажа и тук, само затворя това. Тук го имаме 100-дневния weekly average, 200-дневния и 300-дневния, които мога да ги видим, че са горе-долу пак тези нива. Значи на 200-дневния. Това нали ще ни покаже, че все пак тръгваме да търсим новите нива на дъно, както го казват на английски, да намери подкрепа, в която евентуално меча маркет да започне да се стабилизира, от тук да тръгне да излиза отново нагоре и да тръгнем леко по леко в следващите години да влизаме в pitch маркет. Но това няма очуди тук да ударим тази цена, 200, но между 200 и 300 обикновено сигнализира точно вече дъното на мечия маркет. Освен ако от тук вече ни получим тези margin call-ови, които са от MicroStrategy и тук вече стигнем до доста по-ниски нива. Така. Може да видите XRP по принцип.
XRP горе-долу е същата картина. Ето го на 77 цента, на долар. Скоро може би ще стигнем долар. Аз повече си мисля, че може да видим повече на XRP, тъй като този канал ще изцяло е предимно за XRP, защото това е моята страст от едно време. Ето го, тук са бори, доста, може би ден-два са бори с тази подкрепа, но е проби. След като е проби, не знам дали ще успее да се върне нагоре и от тук да продължи нагоре. Има вероятност. За мен е малка вероятност, защото пак кръвта тук все по-още продължава да изтича. И докато тук не получим отново бай сигнал с зеления кръст, което това обикновено прави така, ще минат малък период от време. Като тук горе-долу гледаме също. Ето го. Ако биткоина загуби 20%, няма кой знае каква различна логика от това да другите ауткоинови да загубят 40, 50 и 60%. Обикновено така става. Когато биткоин кърви, ауткоиновите са насират, меко казано. И от тук, ако влеем в този диапазон, ето го. 59 цента, няма да очудващо да се види от тук нататък надолу къде отиваме. Нали, само тия къде предсказват, циганките къде предсказват бъдещето, могат да кажат на някоя карта. Но аз лично, нали, бих се радвал, ако стигнем този диапазон долния, където е под 30 цента, за да мога да си напълна торбата, как се казва, доста добре. Но и тук ще е доста добър момент за пълна на торбата. Отново, това не е инвестиционен съвет, не е финансов съвет. Ползвайте се къла, когато инвестирате и не ми следвайте това, което аз правя. Аз се занимавам с това нещо от 2017 и аз взимам лично моите рискови за това, което правя дневно с моите трейдове. Така казах, че видеото ще е кратко. Какво мога да ви покажа друго? Това е за мен в момента е това. Пробихме тази подкрепа и от тук нататък сме в момент, който това е твърде вероятно да се случи следващите няколко седмици. Мога да ви покажа малко моят терминал, който го правя от последните 9 месеца. Това ще говоря за по-нататък в бъдещите видеа. Той е доста обстоен. Имам с стените, които са, с лентата, която се движи, различните криптовалути, които могат да се избират, ако искате да следите всичко автоматично. Има моите индикатори, сигнали, малко новини. То е автоматизиран за да прави автоматично да отваря и затваря позиции. И тук вече AI мозъка, който прави целият отчет и дава някакво мнение за пазара. Но това ще говоря за бъдещите видеа. За сега, за днеска, това е от мене. Още веднъж да видим биткоина. Ethereum, ако го погледна него, то е, какво да кажа, то е много такава картинка, защото тук има един таргет, който е на 479 долара. Той в момента пада с колко е? 11%. Няма да се очуда. Няма да се очуда с Ethereum, ако новините продължават по този начин. Но аз не го следам много него и много не ме интересува. Интересува най-вече XRP и биткоин също, защото той е водещия в всичко, което се случва. И с това ще приключа за днешното видео с това, което е моя разчет на графиките и на пазара. Благодаря ви.